така, леко прибърза Сибина, да, от желание, нали, бързо да започнем да говорим за тия прекрасни снимки на премиера, на Цецка Цачева и така нататък, но всъщност сме тук с една дискусионна тема. Тя е стара тема, значи темата за еднократната темата, доза. Да. А, така. 2004-та някъде мисля, че се прие в Народното събрание един закон, според който всеки, който бъде хванат там с една доза сигара, да кажем. Сигара, марихуана, влиза в затвора. Няколко души влязаха в затвора. Поправка Севлиевски. Поправката Севлиевски. Поправка новото време. Тя искаше да я даде като пример за популизъм. Нали, като за еднодневни партии. Да, да, еднодневни партии, нали, ако искаш бързо да се харесаш на някой, но всъщност какво става сега толкова години по-късно? Защото се сетих, че наистина в началото, след като се прие закона, много хора бяха осъдени. Това се разбра медийно. Сега закона не се прилага, не ловят вече хора с цигари или какво става? Имаше известни промени след 2004 година, чисто законови. 2006 година имаше нова поправка на наказателния кодекс, при която малко се намалиха присъдите. Не се върна предишното положение, но малко се намалиха присъдите и се добави една алинея за маловажност, която така дава възможност, ако съда прецени, без да има дефиниция какво е маловажно и какво не е, ако съда прецени, да наложи само глоба на лицето. Тоест лицето се осъжда при всички положения, но може да бъде осъждано прекрасен закон, значи, само на глоба. От, това беше направено и това е закона, който е актуален и към момента. Сега как съдилищата се справят с тази ситуация е много различно. Практиките в София, в страната са абсолютно различни. Някои си осъждат ефективно за цигара, марихуана, за при две. При това силен морал на съди, да, на българските съди и магистрати. Други съдилища и за по-тежки случаи прилагат условни присъди или прилагат алинеята за маловажност. И много ми се иска в момента да кажа, защото говорим за актуалното развитие, че в момента има нов проект за наказателен кодекс, който така е публикуван на сайта на Министерство на правосъдието, който те първа трябва да се разглежда и обсъжда и така нататък, но в този текст на проект, който в момента е актуален, алинеята за маловажност не фигурира. Тоест, ако това нещо бъде се прието, връща старото положение, се връщаме почти на ситуацията Севлиевски, само че с малко по-малко години лишаване от свобода, отколкото добре беше тогава. Извинявай, само понеже не може да извадим надписи. Анна Любенова, кажи фондацията, ако Фондация Инициатива за здраве. И Желяз Турлаков. Общност ново начало, терапевтична общност. То, това е също някакво NGO. Аз да кажа, че ние поканихме, нали, вие произведохте тази новина седмицата, през седмицата за новия наказателен кодекс, а па ние прочетохме, че Оливър Стоун беше направил едно изказване, нали, той холивудски режисьор, естествено. Какъв е проблема с марихуаната? Какъв по дяволите е проблема с марихуаната, нали, защо е толкова забранена и така. Затова сме кръстили и темата така. Да. Всъщност, колкото разбирам, той има повод, свързан с наказателния кодекс. Затова сега повдигате този дебат отново. Да, моментът е много подходящ във връзка с наказателния кодекс, но за нас лично повода беше, че ние разработихме една по-цялостна платформа, с която искаме малко да се преразгледа цялостно подхода към наркополитиката в България. Внесохме в Националния съвет по наркотични вещества преди около месец и считаме, че трябва да дадем глас. Кажи от твоя гледна точка. Значи аз имам малко по-различен възглед. Преди около 10-ти години бях по-скоро за еднократната доза. Според мен обаче приемането на такъв закон крие много рискове. Крие рискове от гледна точка на това, че наркоразпространението ще бъде един вид легализирано. Защо? Защото всеки един наркодилър ще носи в себе си точно една доза и на практика, ако бъде заловен, нали, той ще бъде пазен от закона. Това е от имаше, между другото, не знам дали си спомняш, но подобни аргументи, когато се дискутираше 2004 година промяната но в закона. Ако говорим за еднократна доза при твърдите наркотици, като изключим марихуаната, говоря за хероин, кокаин и по-скоро за синтетичните наркотици, където въобще пък не мога да си представя какво значи еднократна доза, как ще дефинираме толеранса, колко спрямо всеки индивидуален случай. Да. Нали, ако за един човек, може който по килограми. Ако за един човек, както беха 500 кг амфетамини за лична употреба. Да, имаше. Просто се запасява човек. Да, и горе-долу за следващите 1000 години има всеки ден преди колко си грама да употребява. Въпросът е, че това според мен изисква много по-сериозен анализ. Със сигурност трябва да се вземе предвид и политика намаляване на търсенето, на предлагането. За мен по-скоро трябва да се изгради специализиран съд,
към който освен съдебен състав още един, има... Той има един специализиран съд. Нека да го наречем специализирани съдебни състави. Окей, не специализиран съд, но така както е почти в цяла Западна Европа и тези случаи да бъдат разглеждани отделно от общата популация. Със сигурност, освен юристи, вътре трябва да влизат и лекари, и терапевти, да се прави... Които определят какво, кой колко е зависим, дали е зависим. Дали е задължително. Това въпросът, да. Дали е потребител или е част от бизнеса, нали? Да. Горе-долу това е... То може да е и двете. Може как и двете. Сигурно, да. Вие имате ли решение на този въпрос, нали? Твърдите наркотици, еднократна доза? Значи това, по което се съгласявам с желязо, е, че трябва да има разлика между по-леки и по-твърди наркотици, защото класификацията, която в момента се прилага на ООН, която е много стара, от 61 година, изобщо не е актуална на съвременните научни данни. Да, и трябва да има различно третиране. Да, да, това е едното. Но по отношение на другите неща, които бяха казани, значи да кажа, че и в момента наказателния кодекс прави разлика между разпространение и притежание. Значи то не е дефинирано като притежание. Глаголите, които там са дефинирани, са лице, което държи, съхранява, придобива, пренася. Това е различно от разпространение. И е работа на полицията да докаже, че има данни за разпространение. Когато ти можеш да придобиваш, може каквото да, и да значи. Да, ако ние имаме предвид, нали, да, че да можеш да притежаваш не доза, ние го наричаме количество за лична употреба, това не значи, че го разпространяваш. Ако има недвусмислени данни, събрани чрез оперативна полицейска работа, че лицето разпространява, нека си бъде съдено. Говориме за тези потребители, които се снабдяват със своята ежедневна доза, защото имат нужда от нея. Но как ще го дефинираме това? Смисъл, как примерно ще дефинираме леките престъпления вследствие на зависимост? Да кажем, хората, които извършват леки престъпления, следствие на това, че са зависими. И как ще ги разграничим, да кажем, от хората, които разпространяват наркотици като дилъри? Ами, законово как ще го разграничим това? Първо смятам, че за дилърството, за да говорим за дилърството, трябва да имаме предвид, че има различни нива на дилърство. Значи има уличен дилър, който наистина носи в себе си една-две дози и най-често той самия потребител и продава тези дози, за да си купи своята. Има и високи нива на дилърство. И аз мисля, че законът такъв какъвто е в момента, всъщност прави най-уязвими точно дребните дилъри, защото най-лесно е за полицията да залавя именно тях и да прави статистика. Като това, това е част от логистиката на наркоразпространението. Логично е да бъдат избрани точно такива хора, които да... мултилевел схема. Те избират точно бушони, които горят и които... Ама нямаш ли усещането, че примерно когато наближи доклад такъв, дето периодично се явяват и изведнъж хоп, едни присъди и те понеже там, нали, са статистика все пак, това означава на количество и че много хора с по една цигара могат да влязат в общата статистика на разкрити, осъдени... Преди около месец и половина в България се откри офис на ДЕА. Откри се, да. Предните два доклада на Държавния департамент бяха изключително критични към България по линия на заловените количества от митниците. Даже, доколкото помня, бяха употребени думите исторически ниски. В същото време потреблението е изключително високо. Нали? Може да си зададем редица въпроси за сериозния вакуум, който се получава. Тоест това, което искам да кажа, че да се предприемат такива законови промени, е необходима много по-сложна процедура, много по-сериозен анализ. С еднократен акт и с изравняване едва ли не на с някакъв такъв закон, според мен ще се влушат нещата. Как следите потреблението? Кажеш, потреблението е изключително високо. Предполагам се, има ли хора потърсили помощ, регистрирани, обаче да кажем, иначе като това, цяло... Сега е арестуван Брендо, който се твърди, че е един от... Непосредствено там, след идването на ДЕА. Това по някакъв начин отразява ли се на пазара, на потреблението и така нататък? По наше наблюдение, не. Потреблението е високо и продължава да бъде високо и преди рестриктивните закони, след рестриктивните закони. То се сменя, има тенденции, ни вещества се заменят с други, хероина отшумява, идват амфетамините, които са по-модерни, нови синтетични наркотици. Аз мисля, соли че това... за баня и така. Да, соли за баня. Мисля, че това само доказва, че рестриктивните подходи в момента не вършат тази и работа. И това, че големия кокаинов крал е в... ареста. Аз мисля, че не става въпрос за, за краля, а става въпрос за канала. И ако си го представите като една подвижна платформа с различни врати, от едната врата излиза един, на него място ще дойде друг. Просто няма как един такъв бизнес за много пари да бъде решен по този начин. Аз лично съм скептик. Ми добре.
Много ви благодарим. Малко, да кажем и на зрителите, че малко маргинална тема в жегата, в навалицата и в лайфстайл интервютата, но решихме все пак да й отделим внимание, защото е важна, нали, за да не изгорят някакви деца с по една цигара. Което се случва. Колко са наркозависимите според вас в момента? Значи, аз пак ще се позова на данните от въпросния доклад. Там е посочена цифрата от 300 000, като в това число влизат всички хероиново, кокаиново, амфетамино. Да, това са може би употребяващи, независими. Употребяващи. Да, аз това искам да питам. Да, употребяващи искам да попитам. Drug addict. 300 000, добре. Добре, благодарим ви. Благодарим ви.